отиваме в андерграунда. Чао на света. О, шит. Сега някой, ако не чуе... Трябваше много по-леко. Не можах да я спра. В днескашното видео аз и Ачо от Бен Надгрил ще ви покажем една изоставена съветска военна база. Тя е една от 3 такива на брой, които са в страната, където се твърди, че са били складирани ядрени оръжия в периода на Студената война. Те са били контролирани изцяло от руски войски, а българите не са били допускани. Базите са конструирани така, че да наподобяват малко градче. Има жилищни постройки, където служещите военни са живеели там със своите семейства. Приятно гледане! Здравейте, приятели! Днеска ще бъде доста интересно видео. Запътили сме се към ядрен бункер, който е функционирал около 2003, но преди това е използван от руски войски през далечните 70-80 години. Има сведения, че тук евентуално са се съхранявали ядрени оръжия, но това не знам дали може да бъде доказано. Запътили сме се към главния вход. Ще гледаме първоначално да сме по-тихи, понеже може да има кучета, някой може да охранява, така че първоначално ще бъдем тихи. И ако успеем бункера да го разгледаме изцяло, ще се опитаме да разгледаме остатъка от военната база, която е била огромна. Имало е жилищни сгради, имало е гаражи за военна техника, кина, детски площадки, магазини. Като мини град. Да. Така че ще видим какво ще намерим. Забрави да кажеш, че бункерите са 2. Единия знаем, че може да се влезе. Да. Другия сме взели един инструмент да се опитаме да влезем. После ще видите какъв. Бях забравил, че са 2. И така, бункерите като този в страната са 3. По моя информация, като и трите са с еднакво разположение. Копирани. Еднакви структури. Днес ще разгледаме един от тях, а за другите, ако има възможност, може да ви покажа и тях след време. Така че да налазваме. Ама входа не е тук. Няма да кажа. Отстрани трябва да се заобиколи. Добре, но тук е главната да чекна. Искам да видя обстановката. Чекни. До тук добре. Дано да стане без проблеми и за напред. Да. Тук правим един завой надясно, да избегнем кучетата. Малко. След малко. Не сега. Са тук. Те са нататък. В централната сграда на обекта. Да. Аз поне имам дефенс против захапване. Плюс 3. Едно бунгалци. Да. Тук сме много близо до кучетата. Добре. Тук сме тихи. Сега завиваме, че натам са кучетата. Надясно. Виж тук нещо е минавало. Пресни следи. Вратата беше заключена с катинар, който не беше чак толкова стар. Така че... Това тук са складове. Няма да е случайен човек, който е направил тези следи. Не, това е охрана според мен. Не. Въпреки, че това е мотор, виж ли? Това е една следа. Не са 2. Тук минал моторист. А може някой да се е пуснал. Моторист по-може да мине през оградата. Да. Но кола няма как да мине без... Кола, само ако е от обект. Само ако е отворено. Тук има някаква сграда. Тук не съм влизал между другото. Да видим, има и там. Тук сме и без отворено. Ама тук сме без до кучетата.
ще видим една сграда, която е до пътя. Миналия път ние погледнахме. Най-вероятно е бил някакъв склад. Няма нищо. Не. Да. Филтри на противогази. Дай моят противогази. Значи тук мога да ползваме да се скрием, ако ни гони някой. Добре, Да. сега. Продължаваме по Продължаваме много тихо. Добре. Обаче много съм смутан. Как мога да забравя да представя човека днеска с мен? Това е Ачо от Abandoned Crew. С него ще разгледаме това място. Благодаря за това, че ми го показа. Аз съм бил 2 пъти тук, но само в единия бункер, в другия не съм бил. Да. Така че ще проверим и него със сигурност. Ако успеем да се докопаме до втория, ще бъде много добре. интересно. Тук сме надолу. Тук пак се приближаваме до кучетата. Добре. Така, стигнахме до първата от оградите, до самия бункер. Доколкото имаме информация, те са няколко. Колко бяха оградите, Ачо? 4. 4 огради. Ето я. Даже Това е е много втора. висока. Поне колко е висока. Това е било доста високо. Чакай, че ще се закача. Доста високо. Качулката. Мина. Чаят с него. Чакай. Давай. Наш. Така, втората ограда е преодоляна. Самото поделение на няколко зони, всяко от които с различно ниво на достъп. Дори част от персонала, който е работил тук, не е имал пълен достъп до бункера. Става се по-джунглясало. Минахме трудната част след малко бункера. След това. Вау. Това дали е сейф? Не. Давай, снимам. Да, не е много сейф. Но все пак ме издържа. Нищо, рискува си живота и днес. Да, може видеото да приключи тук и сега. Но извадих късмет. Продължаваме. Пак е минавано от тук. Има пътечки. А може хора да са минавали, като нас. Охо. Той е отворен широко, някой е бил след нас. По принцип беше затворена вратата. Вратата е широко отворена. Може да я затворим после. Това е нещо. На това е вратата. Дръпня. А че ще помръдне ли? Ще помръдне. Някой просто я остави отворена след нас.
Погледни за какво говорим. Това чудо няма спиране. Баси, тежката. Да. Преди се затваряше напълно. Това беше. Дойдохме тук само да затворим вратата и... Да си ходим. Хайде, чао. Това не мога да го спра. Няколко тона е сигурно тази врата. Някой картил тук нещо. Опитал се да направи да не мога да се затваря. Което е добре, защото не мога да станем затворени вътре. Да. А това е... Това се обръща обратно да влиза танкове. Да влиза танкове или някакви... Не танковете, да разтоварват ядрените глави. Камионите. Да. А това е касата на външната врата. Това нещо отворено ли? Отворено е. То се върти свободно. Давай. Има сложена една гума да... Вау! За тебе е статива. Е, там ти е статива. Да, знам. Чакай. Отиваме в андергаунда. Чао на света. О, шит. Е, сега някой, ако не чуе... Трябваше много по-леко. Не можах да я спра. Ами... Снимай докато можем. Това е огромно. А онова там пак ли е врата? Да. Към някакво друго помещение, може би. Пак има изход, като тоя. Знаеш каква е легендата? Каква? Че има подземна железница, която от тук, като дойдат от тук и ги стоварят долу, е това тук с хранилищата. Трите хранилища за ядрени глави. Тия помещения, след това ги качват там на още някакъв асансьор и онази врата излиза директно в някакво подземие, което е на тази подземна железница. И оттам ги карат някъде другаде. До някое село. Но онази врата не може да се отвори. За пецнала е. Не може да се завърти колело. Ще видим след малко. Иначе има колело. Добре. Слизане. Стълбата. Стълбът е сейф. Вадим ръкавици. Този път имам. Така че може да пишете колкото искате коментари, че не си слагам ръкавици и така нататък. И този път, да. И аз този път. Защото искам да пипам разни работи. Аз ще оставя един прожектор тук. Вече хубаво с тебе. Това прожектор е така да снимам. Добре. Так му ще ни дава някаква светлина. Да. Чакай си взема ръкавиците и аз. Аз тук се изтърсих, там си изтърсих техниката в локвата от другата страна. И после за да си върша техниката, целия се бърсах в тази гняз. Ужас. Така че тук всичко съм... Пак като е оцелял фотоапарата. Всичко съм пипал. Да слизаме. Екипирани сме с ръкавици. Да. И сме готови. Аз също. За приключение. Готови за действие. Ако искаш да държа нещо в емер. Не. Чакай. Само че как ще слезе с фотоапарата? С една ръка? Ще можеш? Ще мога. Аз с гимбала съм слизал тук. Как успяваш? Някой друг ми го държи. Доста е мокро. Да, доста влажно. Мислех, че е по-сухо. Това трябва да е една от камерите, които са съхранявали. Да, тук най-вероятно има дървени трупи, на които са... ето ги дървените трупи, на които са бойните глави седяли. Да, те са с такава форма, че точно за ракети или за някакви боеприпаси.
Дали са били ядрени? Всички отричат, че са били ядрени глави, но... Може само на документи да се е водило, че е такова, че са съхранявани ядрени глави. Понеже било руска база и са казали, тия освен ядрени глави, какво ще се да съхраняват тук? Реално може всякаква друга техника да е имало. Капките на... Но никога няма да разберем. Капките са много яки. Да, много са готини. Тук има вентилация. Имаме Гайгеров брояч, който ставихме горе, но аз съм тествал миналия път и е сейф. Сейф. Ще покажа после. Добре, ще го покажем на видеото, но ще вам казваш, че е сейф. И все още нищо ти няма, ти си доверявам. Минали са няколко месеца. Не, една година мина. Другите помещения после ще ги видим. Това са помещенията за вентилация, за захранване, някакви други неща. То сериозно количество вода си има вътре. Да, наводнило се е сериозно. Добре, че се подготвих с бутуши. Да, и да не забравяме, че трябва да се гледаме къде ходим в краката, трябва да се гледаме. Тук също е празно. А това е тръгнало да пада. А това е... Това е лампа. Това е доста дебело. Само не мога да разбера дали е пълно с вода. Има вода вътре, да. Стичало се е по него. Имаме ток. Но да се надяваме, че няма да ни падне на главите. Тук между другото горе, като се заслушаш в вентилация, да се чуват птичките, което означава, че най-вероятно ние се чуваме от вентилацията навън. Сигурно. Поне малко. Ще бъде доста странно за някой случайно преминаваш. Защото вентилацията буквално е там. Да. Ехото ми харесва. Сериозно количество тръби. Да. Ще трябва да взема другия прожектор, мисля, че ще свети по-силно. Ще трябва да светнеш нещо по-хубаво. Да. Нека първо да видя тук. Тук има доста вода. Това за помещение ли? Това е било барче. Виж, това е било барче. Да. Май. Ретро лед кружки. Интересно. Тук имало мебели преди. Погледни как не е бойдисано за това. Имало е нещо. Имало е нещо, сигурност. Или някоя машина. Може да не е било мебел. Интересно ми е дали е имало някаква система за отводняване. Вау. Така като гледам не е имало. Или се е запушила. Да, виж какъв як ефект. Това е брутално. Това е брутално. Я е така. Ама трябва да светнеш на там. Найс. Това е готино. Аз съм след тебе. Я вземи камерата и ще ми подадеш. Като стигне до някъде просто.
или от другата страна? Тук. Идвам. Нужда да държа нещо? И така, ето ни, че дойдохме от другата страна. Нали вика, че вратата била затворена? Зад нея има още една врата. Това е предверието. Шит. Тази не може да я бутнеш. Това е тази. Която ми се иска да вярвам, че води до този тунел. Но може и да е друг изход просто от другата страна. Не си само ти да ти кажа. Не, това е тотално забило. Ръждя се. Вели 40 имаш случайно. Мислих си го, няма да стана с Вели 40. Виж, че то не върти отстрани и тия трябва да излезнат. Да влезнат към вратата. Добре, някъде в интернет нали имаш карта? На бункера? Дали там ще е отбелязано какво има? Или пък може би не? Тези карти на бункера по принцип са за самото устройство на бункера, не пише какво има отвънка. Бункерите могат да са еднакви, ама отвънка могат да водят до различни места. Вратата. Не. Много шум издава, много да дойде някой. Няма, тотално е записано. Толкова е ръждясало, никакъв шанс за отваряне. Искам да вляза, ама как да стане? Няма как. Точно на местата, където се... Най-вероятно това се маха тая капачка и с гайчен ключ ги навиваш тия неща да ги пребереш, ако са запецнали от колелото. Сеш се. Ръчно отваряне и затваряне, като се наложи. Отвиваш ли го? Грес. А това е било за смазване. Това е било за смазка на целия механизъм. Да, от тук смазваш механизма. Така че тук е същата работа. И тук е така, и долу е така. Насякъде. Да. Но просто е тая част прекалено ръждясала. Да. Макар че наистина, ако се накисне с VD40 да стои дълго време, може и да се раздвижи долу. С нещо за ръждопреобразователно по-скоро. Да, ами... Айде, към другата част. Колко можеш да газиш надълбоко с обувките, защото тук има доста вода? От тази страна мисля, че не мога да го нагазя като хората, но от другата мога да влезна. От коя? През тръбите. Оттатък? Оттам съм влизал аз. Добре. Тия помещения тук са изцяло празни, ако искаш ги разгледай и след това ще се дойдеш насам. Добре, ако е да почна оттатък... Добре.
Нагазвам Нагазвай. Ти си нагазвам човек. при тръбите. Аз по тях ще върват и нагазвам. Моля? Аз върху тях ще върват и нагазвам. Да не се метнеш със фотоапарат вътре. Правил съм го веднъж вече. Мисля да влезне. Тук се заслуши във вентилацията. Чуваш ли нещо? Не чувам Няма морето. пиленца. Не се чува нищо отвън. На път аз чувах. И от тук тече вода, виж ли? Да. Едно от местата, където се наводнява. Тук имаш излютина. Да. Дед трап. Аз обаче трябва да си пусна. Пусни челник. Чакай малко. Искам бял. Пирон ли искаш? Не бе, искам бяла светлина да си пусна. Така. Аз съм вече. Чакай са. Тук е малко закачени някакви цилиндри. Нещо като бойлери. Че му тръби. Може. Виж, долу е павирано. Да. Наредени павети. Само не си мърдай много ръцете да не падне микрофона. Уж е закрепен стабилно. Тук май няма нищо. Да речем, че няма нищо. Микрофонът че какво намери? Вижда се повърхността от една от тръбите, която е вляво. Тук има нещо голямо. Не знам какво е било. Я да видя. То може да се види вътре в това. Отгоре е кухо. Ама ще трябва да се разминаме. Тук има някаква листовка. Или табелка, по-скоро пластмасова табелка. Защото иначе щеш да изгнила. Нещо от вратите. Добре. Давай. Това е някакъв казан. Като казане, да. Ма... Отгоре се... тук има дупка отгоре. Празно. Кухо ли е вътре? Кухо е, да. Добре. Но мирише на нафта. Предполагам за съхранение на гориво. Да, най-вероятно. Тук намерихме с един наш приятел от Норвегия едни стълби, които водят нагоре към комари. И не знам къде излиза този изход, но комарите ни спряха миналия път. Сега... Аз съм човека за целта. Данчо се качи. Защото не съм чак така пречка комарите. Вау, тук е по-дълбоко. Да. Ето такава е вратата на другия бункер, де трябва да отворим. Но това това го няма реално.
къде се пецнал. Той там може да е запеснал. Ще видим. Ще видим. Но там липсва дръжката. Тук е дълбоко и тук трябва да внимавам. Яко. А тук да се качваш нагоре? Да, аз ти казвам, че е някакъв източник. Ами наводних се. Това се обърна. Нищо. Имам други обувки. Важното е, че техниката оцеля. Техниката естествено ще оцеля. Ми беше да не си намокрен краката. Човек, аз помислех, че направо цопна целия. Не. Малко си намокрих един крак, ама се... Кофти тръпка. Не успях да падна, но този път се прецаках. Тук излизаме в някаква постройка. Няма комари сега. Не. Нито един. Не са си плащали найема и са си изнесли. Те знаят, че ти ще дойдеш. Да, имат страх от мен. Значи сме дошли точно в размножителния им сезон, сигурно. Чакай, че тази стълба е тегава за катерене. Сенарка. Много е странно. Ето така, от такава постройка се влиза в другия бункер, да знаеш. А тук реално си излизаме отвън. Да. Отгоре. Да. Това е стълба ли надолу? Не, Шахт. това е за вентилацията. Това видях напред. Да. Ами аз няма да се върна от тук. Аз ще заобиколя. Добре. Ще чакаме долу. Чакаме се долу на входа. Ти знаеш ли откъде трябва да милиш, защото тук е доста образно. Накъдето и да тръгнеш, слезе долу. Но то е малко тук вдясно, мисля. То реално ние... Ето нататък е. Надясно е път, иначе нататък е входа. Ако се ориентирам, че това нещо е от дясната страна на бункера. От дясната е? Да. Ай? Откъде? Отвънка? Там добре. или там? Нататък. Айде. Аз мисля, че ти ще лезеш от тук. Ми... То реално има още две помещения, има някакви неща за снимане, за бироли, ама не е нещо особено. Принцип. Айде, тя ако искаш мина оттам, аз ще мина от тук. Добре. Айде. Ако има нещо звънка. Малко не ми влияе добре слънцето и затова, нали, Добре. разбираш. Шегувам се. И ето, че се разделяме. Време за тегавите стълби. Значи е паднал от това дърво. А тук водата, виждате, че е доста дълбок. Може би половин педя. После ще се върна да наштракам малко снимки. Ръжда. Ще трябва да смеям батерията. Остатъка от другите две помещения ще го засеем с камерата на Ачо. Meanwhile. Излезнах отзад на бункера. Това е ДОТ.
крепление. Просто. А това е ръждясалата задна врата. Опа. Значи все пак не излиза в планината към таен тунел. А просто излиза от другата страна на хълма. Магията се развали. Била е затисната едно време, но тя е заключена тук. Няма шанс да се отвори. Това мъчи отвътре кашината. Освен сега да минем отпред по някакъв начин. А тук има още някакво. Това е било за ремонт на превозни средства. Виж как е паднал покрив. Горе има на този стълб нещо. Знае ли човек? Трябва да мина от друга страна. Връщам се след малко. Наблюдателно. Къщичка. Найс. Чух полиция пожарна. Това не е добре. Далеч при кучетата от входа. Да не е разкрил някой. Да се надяваме, че някъде долу по пътя. Кучетата се разлаяха. Завърнах се отпред. Знаеш какво чух? Какво? Като сирена от полицейска кола или пожарна. Смени няколко звука. Ама не беше като аларма на кола, дето звъни по 5 различни начина. Ма някъде надолу към кучетата. А може да е на пътя било. Та има шанс да е на пътя било и да не е за нас. Май преди малко го чух. Дали е за нас? Едва ли? А? Едва ли е за нас? И аз си мисля, че няма да пуснат сирени, ако тръгнат насам. Дали се е чуло на видео? А? На видеото дали се е чуло? Тогава бях спрял видеото. После го пуснах и само кучета с лаях. Шит. Да. Добре, тя две помещения да ги гледаме ли набързо? Ми влез, аз натам не мога да влезна. Трябва да сменя батерия. Така. Бърза промена в плана. Ще снимам с моята камера. Набързо тези две помещения. 3. Понеже отвънка се чуха някакви сирени. Да. И ще гледаме малко по-бързо да се махнем от тук. Така. Правим няколко снимки с прожектора на кашимата. Аз ще отида от една страна. С статива ще направим няколко снимчици на тази врата и ще се умитаме. Защото тази аларма, която чухме, е много силно вероятно да е бил някакъв сензор, който е бил задействан от нас. Примерно аз да съм задействал нещо там и да е звъннало в активната част. Така че има голям шанс да е това.
помещения. Не знам дали е окей да слагам моя картичка тук. Все пак ще оставя. Но тук е малко прекалено obvious. Очевидно. Тук ще е малко по-трудно за намиране. Вау! Тук е било някаква система за отопление. Радиатори. Туалетна. Всичко е толкова мокро. Поне въздуха е свеж. Вау! Стара аптечка. Толкова много вентилация, тръби и помещения. Направо човек има чувство, че може да се загуби много лесно. И тук отново завъртаме, където се препаначва. Така. Обещахме ви, че ще ви покажем Гайгеровия брояч. За тези, които са се притеснили, че може да има някаква радиация тук да ни навреди. Както виждате, 0,17, 0,20 микросилера, мисля, че бяха това. В нормата сме. Става притеснително, ако се качи 0,50. Така че сме доста сейф. И напълно безопасно може да се разхожда човек тук. От към радиация. Да. От към чисто разхождане въобще не е опасно. Въобще не е безопасно. Въобще не е безопасно. Точно така. Не правете това, което правим. Особено с тия бодливи телища отвънка и охрани. Да. Айде към другия бункер. Айде. Тук сме готови да изчезваме. Айде. Отиваме към другия бункер. Да, като отново сме тихи. Вътре дигаме див шум. Да, той така изтреска вратата за втори път. Преди малко сигурно в аудиото го има. А вратата е адски тежка. Да. Няма спиране. Това нещо тръгне ли? Внимаваш. Да, внимаваш, защото ако ръката ти между касата на вратата и вратата, оставаш без ръка, просто ще стане... На едно хелт. Палчинка. Няма да ще се видим при бункер.
Това е другия бункер. Заключения. Но той е заварен, не само заключен. Поне така ми се струва, че е заварен. Може и просто... Просто да е разясал. Да. На другия бункер, онази затворената врата най-вероятно е била като тази изход. Защото е малко огледално. Не, това е бил входа, защото изхода на нямаше другия. такова. А на другия? На другия, онази синята врата. Да, това е задната част на бункера седно. Защото там реално задната част, където беше със затворената врата, беше точно такава мрежа. А това нещо, предполагам, е ползвано като камуфлаж, отгоре имало Да, леста. камуфлаж е било. Той може отпред да се- имаше камуфлаж, ама не е точно такъв Да. тип на този бункер. Той не става. Иначе отгоре, от emergency exit е единствения вход. Да, тук е никакъв шанс. Ами да действаме, защото очевидно тук няма как да влезем. Да. Ще видим. Водячо. Не, тук нагоре някъде трябва да тръгнем. Това не беше добра идея. Определено не беше добра идея. Кое? Кълвач. Чупенето на клона. Айде продължавай. Шахта. Това е един начин за влизане. О, Боже мой, тя е със стълба. Да. Ще мога да го направим, ама много... Не знам колко са здрави тия. Сигурен, че това не е просто канализация. Не мога да видя хубаво дъното. Аз го видях дъното. Ама не. Няма изход, човек. Няма. Това е просто дупка. Няма никакъв изход надолу. Има някакъв капак. Но не. Не, според мен не е вход. Някой явно го е проверявал, за да стои така отворено. Може. Но не това е място. Там има някаква постройка, може би оттам. Може би. Да. Ние на път се набихме в една гора и чуваме нещо като кълвач, като това. И си викам, това е кълвач, тия се филмират. И в този момент усещаме, че едно дърво се откършило и се крепи на друго дърво. И през вятъра се търкат точно към нас. Докато чакаме кълвача, можеше да ни падне на главата. Можеше да ви ликвидира набързо. Щяха да видим кълвачи. И да има гейм овър. Така че внимавайте в гората, хора. Между другото, преди няколко години бяхме на поход. В видеото, което е похода от Красец до Трявна, може да видите, тук е отгоре, много е старо. Там, докато си почиваме на една от поляните, подобни такива изсъхнали дървета, просто едното се отчупи, по-голям клон и падна. На около 10 метра от хората, където бяха там. Така че не се шегувам, опасно се, внимавайте. Така е. То точно тогава се почивахме и никой не го снима. Ама това май си е кълвач. Кълвеси. Да, като у нас града. Това вентилацията ли? Сигурно. Я мини от... Да. Такъв метод за заключване на врата не бях виждал. Да. Я мини от другата страна. Какво има горе? Има две тръби, които са срязани и наподобяват онези, които са в другия бункер за вентилация. Ама надолу има ли нещо или не? Има стълба с слизане, но надолу е плоча с такива тръби. Там се има някакъв прозорец. Тук ли сме? Тук сме. Да, стълбите. Ето и стълбите надолу. Да. Добре, няма ли някакъв по-лесен начин?
Явно не. Само този прозорец? От друга страна не видях. Няма нищо. Значи това е прозорец. Чакай. Тук има някакви стълби. И още една стълба. Да, това стълби. Отвесни стълба ли? О, да. Да, това най-вероятно влиза в бункера. Предполагам. Обаче много кофти влизането. Аз предпочитам да ти кажа да видим това. Прозореца и вратата. То нали ти казах, че е затворено? Ако може да се качим през прозореца. Ще можем. Ама след това, ако не можем да слезем, трябва да тестваме това. Все пак да видим дали ходи там. Да сляза? Сега ли? Не знам. Айде после. Първо да пробваме тук. Айде. Минахме през прозореца. Малко тегаво. Не успяхме да го заснем, но тегаво е. Айде. Момента на истината. Дали ще успеем да влезем в този бункер или не? Дали ще се наложи да ползваме тайното си оръжие? Да. Тук са по две. Тук са по-тесни стъпалата. По-тесни ли са? Значи мога да не е баш същия бункер. Абе, същите са, бе. Не са ли същите? Другите бяха с по три стъпалца. Те са счупени. Надолу има. Има зверски паяк. Паяк? Да. Къде бе? Тук на третото стъпало. Скри са. Такъв. Бате, това не е нищо. В туалетната да виж. Дебел, черен паяк. Един колега много би се зарадвал, като ги види. Защо слизаш в тази посока? Или така ти е по-удобно? По-ми удобно. Най-много да се пребия, само не съм се пребивал днеска. Просто е много стръмна и така е по-удобно. В мен така ми е по-удобно да ти кажа. Тук внимай, че едното е малко криво. Той е наводнен сигурно. Тая врата ми се струва отворена. Да? Тая е друга врата. О, да. Ние сме. Значи не онзи бункер, който гледах във видеото. Онзи, който гледах е на някои от другите бази била. Сигурно. Аз си мислих, че е та. Защото изглеждаха копи-пейст човек. Да. Явно и самите сгради са копи-пейст. Давай, че иска да се затваря. А този не е наводнен. Няма затваряй. Не дей да не се штракне нещо. Обаче много плавно върви. Да, тук не са. Затвори ми сега по средата. И си оставяме тук. Да, сандвича го изядох преди да тръгна. Аз имам един круасан, мога да шерна малко. Да. После паяци ще ядем. Ляво или дясно? На къде тръгнеш? Давай, наляво. Добре. Като другия? Подобен, да. Помещението голямото дали е същото? Не знам. Има табла. Значи повече неща има това. Охо. Найс. Военен пост. О, тия табла са много добри. Това е добро. Това е само за бирол. Ще направим един бирол тук. Разбира се, че са оскубани. По-запазена от другия. Определено. Що? Няма толкова ръжда. Това е кутията с таблата, които не са знаели какво правят. Пише що на него.
Кой знае какво ще съди. Ето, да се знае, ръкавици, Бутуши. чек, бутуши, чек. Така е, така е. Така е. Пусни си зарадиш малко батерията. Може. Ще трябва. Туалетна. Имаш същата туалетна. Стълби до туалетната даже. Тук, в другия бункер, тук имаше вода, горе-долу е тук. Да, ето. И тук имаше радиатори. Опиши. Не издава локацията. Не издава локацията, добре. Тук има медицински център. Или аптечка. Няма насам. Охо. Тук има още едно помещение. Вентилация. Да. Абсолютно идентични са. Аз толкова навътре не съм се навирал в уния, що навъднем, нали? Тук няма да оставим картичка. Не. Прекалено ще е лесно за намиране. Тук беше, да, чакай, че се обърках. Той като цялото бункер е по-труден за намиране. Да. Особено в хола. Гледай, има си дръжка на вратата, има си всичко. Тук няма нищо. Тук си е дръжката. Да. Опа! Дежавю. Това е светлина. Това вече е друго. Ние го знаем какво представлява. Да, но една идея е по-различна. И оня май не беше толкова зелен, с така зелена. Да, нямаше такава маркировка. И на вратите нямаше. Поне не помня да имаше. Да. Друго си е да не е наводнен. Няма и толкова конденс. Да. Много интересно как два идентични бункера изглеждат толкова различно. Само заради някакви такива дреболии. Да. Като кондензация. Абсолютно също. Обаче е толкова по-различно. Да. Странно е за описване. Няма толкова много ръжда по стените. На видео, като го гледа човек, най-вероятно не може да се усети чак толкова, но като го видиш и разбираш, нали? Той миризмата е различно всичко. Да. В другия бункер, нищо, че беше пълна мизерия и вода до кокалчето отгоре, въздуха беше по-свеж. Може би защото вратата е отворена. Да. Хем вратата, хем По-лесно за вентилиране. Вентилацията беше по-активна като ли. Даже кружката здрава. 75 вата. Да. Здраво е верно. А това е помещението с тръбите, където Да. газихме. Тук са ги поизчистили. Да. Да скачим нагоре. Да, Това е барчето. Някой си оставя водичката. Буквално е било барче. Тук е имало някой, оставя си водичката. Имало и телефон, който са счупили. И това вече е друго. Той бил без шайба, без нищо. Само дигаш и говориш. Директна връзка. Да. От тази година е май тази вода. Така как да.
19 октомври 21. Значи не е толкова пресна. Не. 2 години. Изглежда пресна, но не е. Да сложа само ръкавицата. Тук в едната врата е отворена. Той е друга, а не другата. И другата е си широко отворена. Реално. Май не е. Да, е. А, да. Виж, че няма маркировката. Добре, тук има някаква влага. Доста запарен въздух. Подвижна е. Виж, че са извадили механизма. На тая. Да, и тук е затворена. Срязали се, затворили се и са извадили механизма. Да, не може да се отваря. Тази врата се движи. Един пак. Здравей, братчет. Спря. Ето така може да се заклещи в някой бункер. Ако се тръщне вратата зад вас. Значи гайченият ключ няма ви трябва. А сега се връща надясно. Да. Произвеждаме електричество с тази врата. Тя си ходи напред-назад. Бате, виж какви прави жени. Тук е толкова застоял въздух. Я отвори това. Е това. Топло. Няма нищо, разбира се. Ами да идем да се качим от среща, да видим какво това случва. Да. и да видим дали може да огледаме другите сгради. Айде. Айде. Има масичка. Да, само това е разликата. Иначе е също като от другата страна. Ама тук не липсва механизма. Да, това е бил главният вход. Предният вход. Никакъв шанс. Никакъв шанс. Ами, това е от тези два бункера. Интересно е. Като цяло изглежда малко, но е доста объркващо, поне малките помещения. Ако желаете да научите повече информация за бункерите и за военната база, може да изгледате видеото на Ben Nat Crew. Линк ще има в описанието на това видео.
Извинявам се за липсата на адекватно аудио в следващите няколко минути от видеото, но за съжаление микрофоните ни бяха пуснати в някои от моментите. Интересно ми е къде води. Не знам, май не е към бункера, има вода долу. Малко. Буквално 3 метра коридор, окачвачи за тръби на стената, 3 лампи и край. Иначе няма аудио, защото съм пуснал микрофона. Нищо, ако трябваше да напиша субтитри. Аз съм пуснал камерата. Да се види хубаво. Не води никъде. Пашак. Кот такова. Излизам. Така е, като се завираш в дупки без причина. Какво имаш долу? 3 лампи, с 3 метра коридор, окачвачи за тръбите, които стоят на стената, някакви други окачвачи за кабели и това е. Не води до никъде. И не си фен на Slipknot? Не съм. Добре, Slipknot. Помощ ли искаш ли? Не, мисля, че ще се справя. И, драги дами и господа, ти пък спра. Давай, чакай. Снимам. Драги дами и господа, не правите това вкъщи. Точно така. Не е безопасно. Пак ще да кажа, че не е опасно, ама нищо. Кажи. В колата си бях оставил телефонния номер, а тя е в момента на толкова забутано място, че е много рядко, почти невъзможно някой да я види. И интересното е, че преди 9 минути някой ми е звъннал от непознат номер. И ми е интересно дали някой от охраната или просто някой случайно минаваш. И за какво случайен човек да ти звъне на номера? Да, и то точно сега, когато сме тук. Не знам, така че за сега ще се махнем, ще идем до колата да видим каква е ситуацията и ще преценим дали да се връщаме. И да мога да набера телефона, защото абоната говори. Дай да се изнасяме по-бързо. Дай да се махнем. Да, давай. Ало, здравейте. Ванка, ти ли си човек? Тук нямам ти номер. Снимаш ли? Снимам. Човек. Добре. Спирам да снимам. Едно приятелче ми звъни. Той ми е звънял. Не са някакви охранители или някакви хора, които искат да ни бият. Не съм му записал номера. И насряхме. И без малко да си заминем. Добре, че се свързах с него. И сега кръгом и отиваме към жилищната зона. Така че на чисто сме. Не издирват с Интерпол. Все още. Айде. Поздрави за Ванката от Пловдив. Той ще го гледа това видео. Сигурно ще му стане готино. Снимаш ли? Да. Значи тия бункери са били off-limits. Недостъпни с специален достъп. Дори за персонал, който е живял в жилищната част. Така. Дървен форт. Някакви строки. Откъде да минем? От тук. А той има отливател. Отворено. Отворено, но има отливател на всяка. Тук имamo беседка.
Минахме бодливата цел през Епис, тук минахме. През тази сграда. Да. Че това си е много въртително място за мен. Така, искам само да кажа на стерео. Здравейте отново! Това е втората част от тази зона. Сега сме се запътили към жилищната част, където е била от самото поделение. Преминахме през няколко препятствия и сме много близко до самите сгради. Да действаме, докато имаме дневна светлина. Да. Оп. Първата сграда, която е била ремонтно хале сега. И е доста голяма. Да. Я видим. Сравнително лесен достъп. Да. О, шит! Веднага влизаме в кино. Кино? Да. Точно така. То определено е било кино. Ево, там са били прожектори. Шит! Какво? Сказали са стълбите за нагоре. Ленти. Да. Там има стенописи. Тук има останали. Да. Соц истории, които са готини. Това е било като дворец на културата. Тук е на стълби. Значи само там се ги откраднали. Какво? Някоя птичка май се удари в прозореца. Няма нищо тук. Празно? Да иде направо нагоре. Празно. Да. Ударят се в прозорците пилетата. Тук са били прожекторите. Да. Всичко е скумнато. Тук тераска ли има? Да. Ние се набихме в най-интересната сграда, май. Празно. По-да не ми харесва, че от дърво. Да. Набързо да видим отсреща и да ходим към другите. Тук са рязаните стълби. Няма абсолютно нищо. Да. Няма смисъл. Аз мисля, че всичките ще са в състояние. Възможно е. Защото това отдавна е изоставено. Бункерите малко ли трудно ще ги окрадеш. Въпреки, че си бяха окрадени. Все пак 20 години е било затворено. Да. Има ли са достатъчно време да изнесат? Точно да си вземат каквото им трябва. Да. Тази стълба изглежда рязана професионално. Не от някакви местни. Тук пак има някакви огради. Там. Да отиваме към следващата. Айде.
Долу излизаме на главния път. А тук има някаква голяма сграда. То ние излезнахме на главния. Това прилича на училище. На училище ми прилича. Да, между другото. Сграда 18. Врата 3. Не разбираме ли, че има поне още 2? Да. Не изглежда да има сензори. Не виждам. Ама изглежда много разбит човек. Да, направим се пак едно кръгче. Айде. Може да има пролука от някъде. Търсим друг вход. Ще е голямата. Намерихме. Намерихме вход. Много бързо вход. Така като гледам, заслужава ли си? Трудно ще е излизането. Да, трябва да си направим нещо за... Да, не ми се влиза много тук, да ти кажа честно. Добре. Какво правим? Продължаваме надолу? Продължаваме надолу, да видим евентуално друго по-лесно място за излизане. Защото влизането е лесно, ще се търкулнем и ще се пробием. Видеото с Фофи от административната сграда се сети. Прозорецът беше същия. Да. От административната сграда на една изоставена мина. Видео, ето тук горе в дясно. Ще го линкна. Тук май изглежда отворено. Така ли? Май? Да, има дупка. Добре. Това е баш училище. Ами, имало е дупка. Има ли дупка? Не ни трябва дупка. Това е било библиотека. Аптека? Знак за аптека, да? Да, виж, че има спринцовка за тебе. То е терапия. Аз прочетох Library, което е съвсем различно. Виждаш ли го това? Пушенето забранено, реклама на Lucky Strike. Да. За първи път виждам нещо такова. Павлички на хавайци. Да. Ако са празни стаите, между другото, Няма да се задържаме. Няма да се задържаме направо набързо. Ще разгледаме и се махаме. Защото имаме доста сгради и да не се застояваме много. Как се намали пакета тук? Титаник, Леонардо Ди Каприо. Да, Титаник. Значи не е толкова старо. Аз видях в аптеката рецепта за 98 година. Значи е бачка от тогава. Тук е написано как се... Непълно разглабяне на АК-47. Значи са учили в това военно училище. Да. От малки. Тук са нарисувани пагоните. Кой пагон какво означава? Да. Военна топография. И това е. Има още. Но не се разчита много.
Има телефони. Много. Или поне каквото е останало от тях. Но да, като цяло бокуци. Само са останали. Почки са готини. Такива не бях виждал. Аз мисля, че няма смисъл да продължаваме. Направо да си слезем от тези стълби и да покажем надолу. Макар че има още един етаж. Дай да минем през горния да се Айде през горния етаж. Може пък да има някой кабинет и станало нещо. Някой калашник. Представяш ли си? Не. Не бих мечтал. Това е толкова забутана тази военна база и е толкова изтарашено това. Да. И много трудно се намери на картата. Да. И не дайте да питате в коментарите къде, защото няма да я кажем. Той ние не знам. Случайно я намерих. Да. Абсолютно. Таванско. Имало е стълбичко едно време. Да бих. Да ви има стълбичка. Празно. А какво е това кошче? Или чушкопек? Кошче. За мен е кошче. Ами, продължаваме към следващата. Виж тази част, където сме... Не е зала на хората. Абе, някъде е, тука сме. Да. Нали? Айде. Паси. Добре, айде. Надолу няма се вземе, няма смисъл. Не. Той е било столова. Столова. Според мен, на пръв поглед, на такова ми прилича. Кухничка си била това. Войнишка столова. Празна, разбира се. Не ми намери това хубаво. Аха, не знам що. Не ми харесва, че излизаме прекалено на открито. Да, и това, да. Аз това гледам за сензори. Нещо не е окей. Празно е там, май някой си е правил масичка. Съндъци. Няма нищо. Да. Ми айде към Да ходим сградите. към жилищните сгради. Да. Ще не ми харесва колко сме открити. Да. Няма нищо за гледане. Освен природа. Да. Заебани са. Това са 4-те блока. Тия дървета нарочно ли ги бутат по този начин? Не знам. Може би да, защото навсякъде има такива наметки. Повалено е, не е срязано. Ама и пред оградата, при Доколкото бункера виждам, имаше такова. може от самия вятър. Ако има силен вятър, да го е бутнал. Той това е изсъхнал. Добре. Жилищни блокове. Вляво видях, че е отворено. Еги тия дървета. Странните. Не знам какви дървета са това. Са много интересни. Много Да, интересно се образуват във височина. Не разбирам от дървета.
Малки панелки. Какво? Комар. Искаш да ми влезе в лицето. Празно. Празно. Шкаф. Това са били много тъжни апартаменти. Много малки. И гледай, всичко е еднакви цветове. Да. Нищо не са си направили както на тях им харесва. Все едно временно са живяли тук. Като общежития. Да, да. Те най-вероятно са. О, това е истинска мозайка ли? Лепено е. Истинска мозайка е върху дърво. Да. Не от камък. Не от камъчета. Да. Секции. Хиляда 966 година. 68? 68 или 66? Или 88? Не, 68. Или 88. Може 88. С печки са се отоплявали. Безсмъртните ключове. Човек, О, това са, признал съм ги, това са безсмъртните ключове. Вижте го в това състояние. да. Какво да кажа? Това работи. Интересно е, че никой не е свалял инсталацията тук. Другата покрива е паднал. Да не знам дали да ходим към нея. Давай. Мисля, че ще ни издържи. Много силно слънце. Аз там не съм сигурен дали Не, аз... има смисъл да влизаме. Няма. Ще проверим набързо мазето, дали има нещо. И като цяло, след като видяхме падналия покрив на другата сграда, решихме да не продължаваме нататъка. Те са още трима, щом тая в такова стояние да видиш си. Да, реално, освен празни секции и някакви шкафчета, друго няма останало. Просто няма смисъл. Просто искаме да видим колко са запазени. Да. Всичко е разграбено. Те, щом са еднакви сгради, по принцип тази е достатъчна за видеото. Другите ще са на аналог, но ще са в по-лошо състояние. Това си били отделни мазенца за всеки, като в стандартна Да, панелка. като панелка. С отделни вратички, пази само главата. Че има от лошия материал. Азбестус. Завито е и разлясало. Тези пеперуди са готини. Тези пеперуди. Имат цвят, обаче се дегизират. Мощно. Да, маскират се по този начин. Да е бутна. Остави.
Малко остана да се измъкнем. На финалната права сме. Дойдохме там дясно. И буквално ни остават около 100-200 метра. До портата. Да. Побързаме, че почва и да се стъмва лека по лека. Да. Това е, скъпи приятели. Докопахме се до края. Остава само да излезем и се отправим към колата. Не се получи много интересно видео с тези жилищни сгради, но очаквахме повече. Абонирайте се за канала, ако ви е харесало, дайте един лайк и горе в дясно дайте един абонамент за Abandoned Crew, понеже са много готини пичове и качват също готини видеа. Благодаря на Ачо, който в днескашния ден е зад камерата. И аз благодаря, че дойде. И така. Моля, и така. Да изчезваме. Чао! До следващия път.